Здравейте, аз съм Китодар Тодоров и ако гледате това клипче, може вече да не съм жив. Всичко стана на един паркинг пред един супермаркет. Всичко започна там. Когато излизайки от моята кола, за да си напазарувам домати, банани и хлебче, чукнах без да искам вратата на съседния автомобил. Видях, че вътре има човек и му се извиних, но той или не чу, или не обърна внимание. Влязах в магазина, напазарувах си и когато излязах, видях, че той ми е чупил чистачките. Но още не беше тръгнал и затова успях да го проследя и да видя къде живее. И пред вратата му излях една кофа лайна, след като събрах старателно лайна от мои приятели, от мен, от семейството ми и от съседите в къщата, в която живея. Точно в този момент обаче той отвори вратата и ме видя, подгони ме, той влезе в лайната с крака, целият беше в лайна, подгони ме и след това ме удари по главата и тогава влязах за малко в болница, но вече знах къде живее. В това време той беше проучил къде живея аз и беше говорил явно с негов приятел, който разполага с фирма за чистене на фекалии с лайнарка. И тази лайнарка изкара абсолютно цялото си съдържание, тонове лайна, в апартамента ми. Този апартамент не става вече за абсолютно нищо, защото миризмата е непоносима и не може, дори след изключително щателно почистване много пъти, миризмата не може да си тръгне. Тогава ща пуснах в градчето да се размножават отровни змии, за да може и той да умре от тях. За съжаление обаче той точно тогава е заминал някъде и умряха много невинни хора. Той обаче подозирам, че разбра, аз живея сам, нямам близки, няма как да ми отмъсти. Но успя да разбере, че има жена, която много харесвам, която живее на горния етаж и той я нарани. Тъкмо бях на прага да му простя, защото хората трябва да си прощават. Но разбрах, че този индивид, взимайки жената на моя живот, освен всичко е наранил и кученцето, което й бях подарил. Беше го оставил. Беше го оставил без вода и без храна 20 дни, докато те са безчинствени на морето. Реших да не се обаждам на полицията, защото те нямаше да реагират за такова дребно деяние. Затова реших да взема нещата в свои ръце. И съответно подпалих квартала, в който живея, като беше заложил и експлозиви, които нараниха страшно много хора и стана голяма трагедия. За съжаление обаче той точно тогава е заминал някъде и умряха много невинни хора, така наречените косвени жертви. Той разбра обаче за този инцидент и понеже и негови близки бяха умряли, реши да си отмъсти и сега ме издирва. Ако гледате това и не съм жив, моят призив към вас е в името на справедливостта, в името на добруването на човешкия род, в името на нормалните взаимоотношения между хората. Намерете този индивид и
унищожете него и неговото семейство, неговите близки и неговите приятели. Защото тъкмо заради хора като тези, ние не можем да направим общество, не можем да живеем в мир и спокойствие и в добруване.